тази вечер аз съм хубава. Ти беше принуден да излезеш от кожата си. И за първи път се видях толкова артистичен. Браво, моето момче. Следващото ти много интересно изпитание, един от най-големите и емблематични хитове на 90-те години, «Морени крила», написан от Дони и Момчил. Изключително любима моя българска песен, която намирам за невероятно гениална и която беше много голяма част от моето действо, понеже вкъщи основно по едно време се слушаше само творчеството на Дони и Момчил, така че ще бъде страхотна чест да изпълня. Лабиринти от цветя. Лабиринти от цветя, вкусът различен е между вас. Смешно ми е, понеже на репетиции вече няколко пъти се случва да объркам думата светът и цветът с вкусът и общо взето още някаква каша в главата ми, но имам достатъчно време, за да се поправя. Тя носи мириса на откъснати цветя. Надявам се Чучо Дони да не бъде прекалено критичен. Аз обещавам да направя всичко възможно, за да прозвучи неговата рожба възможно най-добре. Славин Славчев. Ти крила, дълги алеи
аплодисменти за Славин, който отново вдигна публиката на крака. Аплодисменти и за децата от Липа. Благодарим ви, милички, справихте се страхотно. Благодарим ви, бомбони невероятни. Гласувайте за Славин на номер 17-418. Изключително емоционално изпълнение. Заки, как се справи Славин с тази красива песен на нашия музикален продуцент Дони и неговата дуетна половинка Момчил? Аз мисля, че въпросът как се справи е неправилен, когато се касае до Славин. Той винаги се справя невероятно. И честно казано, Славин, омръзна ми да ме караш да се чувствам ужасно тъп. Защото всеки път след твоето изпълнение си давам сметка, че нямам какво да кажа. Не знам как да опиша таланта ти. Не знам как да опиша случката, която представляваш ти. Речника ми е беден. Нямам думи, с които да опиша какво означаваш ти за българската музика. Добре. Саня, Славине, първо искам да ти кажа, че тази вечер изглеждаш страхотно. Благодаря. И второ, изобщо не са ти уморени крилата, мили мои. Ами, не преставаш да се уморяваш да ни представяш фактора Славин. Невероятен вокал и изключително артистично присъствие. Браво! Любо! Чичо, Дони и ти сте най-високо пеещите хора в историята на българската музика, според мен. Едни от най-, да. Едни от най-високо пеещите. Това, звезди. Това... Звезди, точно. Звезди, да. Не, едни от най-. Този рейндж, как се казва? Диапазон. Аз съм, връщам се от чужбина. Просто е страшно. Excuse me. Ти си роден да правиш това, което правиш в момента. Това са моите думи. Благодаря, Любо. Дони, супер развълнувано, току-що се включи от апаратната. Той има сълзи в очите, го съм отрепери и аз абсолютно споделям мнението, че това е най-красивото и въздействащо изпълнение на тази велика българска песен. И знам, че не е по сценарий, обаче аз съм много бърза и ще дойда да те прегърна, защото... И благодаря цялата за сърце. И съм благодарна на продуцентите, на Бог, че съм това шоу и че мога ей така да прегръщам човека, който носи този талант. Браво, Славине. Браво, момчето. Браво. Славине, какво е да виждаш сълзи в очите на своя ментор и на човека, който е написал това велико парче, което ти изпя преди малко? Това е... Не знам. Не знаеш. Беден ти е речника и на теб. Славин изпя уморени крила, но той не се е уморил и навлиза в страхотна форма за финала. Но дали ще стигне до там, зависи и от вас. Гласувайте за Славин на номер 17-418. Благодарим ти. Успех. Мерси.